Здравейте на всички! В този канал, който стартирам официално днес, първо ще ви разкажа за ключодържателите, които правя, съответно ще ви покажа как ги правя. Съответно ще започнем с това, след това, ако ви хареса, ще продължим. Така, първо да ви разкажа за първия си ключодържател и всъщност как всичко започна. Как започна и самото ми влечение към тези неща. Бях края на 6-ти клас, началото на 7-ми, което беше много известно това да правиш ключодържатели от той е такова пластмасово, в смисъл той е такава, ето, това не се вижда, чакайте, ето. И едни съученички почнаха да ги правят и аз реших, че би било интересно, защо не. И отидохме, накарах майка ми и баща ми да отидем до... Казаха ми къде ги продават всъщност, накарах нашите да отидем. Всъщност ги продават до ден днешен в Джъмбо, но преди години бяха най-различни видове, най-различни дължини и така нататък. Но днес вече са само един вид, в смисъл един цвят. Преди имаше такива да се сливат, където са най-различни. Отидохме, намерихме ги. Аз реших, че ще започна, реших, че трябва да се науча сама. Почнах да се уча и пробвах, не стана. След това започнах, направих първото си, като държа в момента. Много добре спомням, че първият такъв ключодържател го продадих на майка ми, тя е пази ден днешен. Ето това представлява той. Не кой знае какво. Но като за първи път, добре. И вече втория ми вече се получаваше по-добре. В смисъл, това е другия вид, който продавах тогава. Сега избеднява вече, защото е години. И така, и всъщност един ден аз знаех само квадратно, кръгло и това беше. В смисъл, аз знаех основните. Но един ден аз реших, че трябва да се спъне, да падна пред училище, да се щупа крака супер жестоко. И стоях около месец и половина с гипс на легло, нямаше какво да правя. Гледах клипчета тук в YouTube на най-различни блогърки, които правях такива и аз по тях. И така научих много видове, които с следващите дни ще ви показвам. Така, колкото до клиповете, аз понеже и работя и уча в момента, аз съм студентка и работя, ако един ден накача видео, не ми съдете, моля, защото просто ще съм изтощена от работа. Аз работя в KFC. И както всеки знае, не е много приятна работа. В смисъл, защото много часове се работи. Много се натоварва, защото работиш с хора. Аз съм на каси. И така. Друго за мен, казвам се Евелина, приятно ми е. След 2 дни правя 20 години. Имам брат на почти 4 години. Мога да ви го покажа. Казва се Цветин. Живея в София с родителите си. Също така, какво друго да ви кажа, много обичам да се занимавам с такива ключодържатели, в смисъл, и вече почват и колегите ми, приятелите, да ме карат да им правя най-различни. Не знам колко се види, но това е брат ми. Тук няма да се види. Да, брат ми, много ще го обичам. Трябва да имам още снимки с него, да, ето го.
Да, с моето тело естествено. Да. То като цяло това клипче ще е за представянето ми какво ще правя в моя канал. Надявам се, ако ви хареса, да продължаваме в същия дух. Да правим клипове, да се учим, да правим различни ключодържатели, защото мисля, че не много младежи в България могат да ги правят. Защото всичките клипове, които съм гледала, са американски. Така, даже се опитах веднъж да правя тези приятелските гривни. Нямаме оборудването, което ни е нужно да ги правя. Смисъл, ми е трудно. И така. Радвам се, че аз почвам да се включвам в този канал, този сайт. Колкото до музиката, която слушам абсолютно всичко, но без всякакъв вид метал и опера. От чалга до народно всичко. Това е от мен. Ще се видим евентуално утре, защото не знам дали ще мога да кача. Други ден ще със сигурност. Чао, чао на всички!